Браво, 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 Ники! Браво, Сенце! Браво! Така, сега да върнем! Сенце, тук се си! Някой иска? Продължи, Светле! Саша, гледай тук, приятелно! Бързай! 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 Искай, искай! Браво, Неди. Нищо, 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 айде. Един остава позад. Кога давате, зави? Браво, браво, се си. Нямаше вътре. Браво, браво, браво. Браво, Светле.
Завърши човек. А ги по-рано, бе. Саша, дай! Ева, ми се изпаде, ова.
Браво, браво, браво! Браво, браво! Сам бе! Стой.
Не, двама си там, Светле, не там! Идва леко! Супер, браво, Светле! Идеален.
Така, така. Парка бус. Много сте отзад, много сте отзад. Малко назад, назад, връщай, връщай, връщай.
To si vieš, vieš, Dani Gavo. Давай, можеш? Давай. Браво, браво. Okay.